Та не, тя не е сигурна просто. Познават се, живее толкова време. Е, да, ма тя е самичка. Тобин, че го мама да искаш да викнеш? Туфта, туфта, туфта. Защо е толкова недоверчива? Толкова време живее с хора. Еми, защото нещо се е случило. Ери, къде е това, мама? Дивяци. Има кучета, които са живяли на улицата, родили са сега на улицата и пак имат доверие на хората. Ама не са малтретирани. Така че едното не е малтретирано. А, къде е?